Среброто за пиене действа на над 650 вируси, микроби и бактерии. Какво да ви кажа повече? Това е напълно достатъчно, си мисля. Вече, когато се влага в козметика, влияе изключително положително върху кожата. Увлажнява, има тонизиращ ефект, намаля симптомите на акне и псориазис, ускорява регенерацията на кожата, намалява видимостта на белези. И това е една малка част от влиянието на среброто върху кожата. Хубав ден!